Добро утро на всички! Днес е събота и в мен съм в София. Сега се събуждам от сън, още съм сънен, още не съм спил кафето, не съм закусвал. Часът е около 10:30-10:40 и имам оговорка 12 да тренирам с Марто. Ще видите кой е Марто, който не знае. Сега само ще закусвам. Имам да направя всъщност 10 серии вакуум, защото вече почнах да практикувам сутрешния си вакуум, който е 10 серии по 20-30 секунди задържане, за да държа така талията малка и прибрана. Не е кой знае каква магия, помага малко, така че когато навляза в подготовка около 10-7 си почвам да го правя ежедневно. Отнема около 5 минути от денят, така че не е кой знае какво. Може да го правиш и два пъти на ден, няма да ти отнеме време, просто не е много приятно. Но... Да, сега ще демонстрирам всъщност какво правя, всяка сутрин. Така, това което правя е... Първо, вдишвам колкото мога повече и след това издишвам. В момента в който издиша, си кълтам корема и задържам около 20 секунди. Това представлява. Това е една серия. И така правя около 10 серии. Почивката ми дожаха около 15 секунди. И после, ето ми го кафето. Готово направено, увесени ябки имам 100 грама и сега ще си правя и яйцата. Добре, ще направя вакуума и ще се върна. Да покажа и как се правя яйцата. Просто нормални в момента бъркани яйца, по принцип не ги правя по този начин. Но сега съм решил да ям бъркани яйца. Тук имаме 10 белтъка и един жълтък. Просто ги оставям на котлона и разбърквам от време на време. Докато аз ги харесвам специално. Специално си харесвам яйцата по-крехки. Не съм фен на твърдо сварените. Крехки по-ми харесват, по-мекички и ги ям по-лесно, разбира се. Останата част от закуската ми ще бъде 100 грама овес, в която има сложена половин доза протеин. И... имам 15 грама кокосово масло. Ако нямам кокосово, не знам. Имам кокосово масло, да. И 15 грама кокосово масло. Както и при миналия клип, закуската е една и съща. Просто този път си готвя яйцата, а не ги правя на палачинка с овеса. Това е разликата. Почнах да огладявам малко, сякаш ще сещам се, че вече огладявам, но... не знам, ще видим. Друга седмица как ще. Направих зареждаш пред няколко дена с 900 грама въглехидрат. И на следващия ден, намек, с нощи бях много горен през деня и днеска мисля, че съм още по-горен. Интересното е, че неделя имам още един такъв ден зареждащ, в който пак ще имам 3 читмила добавени. Защо го правим това не? Защо добавяме читмиловете? Причината е, че просто влизам твърде бързо във форма и можем да си го позволим в момента на този етап от подготовката. За напред, вече не знам какво ще става, ще видим. Имам само 6 кг да сваля до състезанието. Така че не се стресираме с килограми този път и всичко го караме по-лека и плавно. Да, отивам да справя яйцата, защото ще изгорите. Та, закуската е изготвена. Да, в момента само това ще покажа какъв е финалният продукт. Така, това са яйцата. Има сол, черен пипер и кетчуп на Heinz, който е с 50% намалена захар. Тоест няма добавена захар в нормалните кетчупи, захарта е около 20 грама, 25, докато в този е 11 грама или 13, нещо такова, което е добре. Все пак не съм толкова дълбоко в дефицита. Да имам 10 седмици, но както казах, влизам много бързо във форма и няма смисъл още да ги махам и аз не слагам кой знае колко и няма да повлияе по никакъв начин, поне на мен. Другото, което е овесени ядки, 100 грама овесени ядки с половин доза протеин и кафето ми, в което ще сложа и ефедрин, защото после ще да тренирам. И естествено, не забравяйте да се хидратирате, една чаша вода. Това е храня номер едно, сега ще го изям и се връщам после, защото днес съм малко на надзор с графика, както винаги, всяка сутрин. Вече стана 11, а 12 трябва да тренирам. Имам и да пътувам. Ще се видим после. Готови сме. И
Малко закъснявам. В момента е 12:20. А оговорката е 12:30. Пък аз съм далече от Марто. Имам около 20 минути път с колата. Но няма значение, той ще ме изчака. Ай, ма прах. Той ще ме изчака и ще направим днеска тренировка май за гръб. Мисля, че гръб ще тренираме, да, гръб. Имаме дърпащи гръб, бицепси и задно рамо. Като в София е доста стрес. Особено ако трябва да вършиш ангажименти, да ходиш нарано надясно, което това е постоянно при мене. Да, стрес е, но ще се оправим. В момента съм паркирал колата на 10 минути от квартирата на Кристиан. И трябва да варя. Даже са 15, мисля, че. И трябва да варя съответно до там. Но много е странно, между другото, да влогаш по улицата, хората минават, гледат, да чуят какво става, каква е тази камера, какъвто с микрофон, защо го държи. Не съм свикнал, но няма пърка особено. Вече почвам да се поразчупам пред камерата. И не ме интересува, да. Като цяло. Да отивам да следам на всяко лата, имам 10-15 път. Понеже в квартала, в който живее Кристиан, е зелена зона и не мога да паркирам никъде. Сега е събота, утре е неделя, утре ще мога да паркирам пред неговия блок. Но днес не мога, да. И през седмицата не мога. Ще се върнем, като стигна до колата или като стигна до залата на Марто. Нямам си на идея дали се вижда на камерата, но съм се препотил вече адски много. Адски е жега. Около 37-8 градуса. А още не съм стигнал дори до колата, в мен съм точно до нея. Просто е ужасно гадно. Тя жеги ме убиват мене специално, аз мразя жегите. Не ги понасям просто. Дойдох в залата с Марто сме. И в момента аз съм да направя рак пулс. Той ще ме изчака. Пропусна, защото съм мукъл, да. Да, той ще ги пропусне и ще ме... Просто не е фен на тяги, на тези неща, не ги прави. Но аз ще ги направя и после ще продължим с гръб и ще минем на бицепс след това. Момчето е много яко мъжо. Направо. Първо упражнение на рак пулс, това е втора работна серия с 180. 4-6 минути.
правя 4 серии с задъром, 5 с 5 задъром. И това е те, само съм едно упражнение за задъром, понеже, както как трябва да се купим, тренирам 2 пъти в седмицата. Другата седмица съм на турбо, високо бем и ще е малко по-различно. Тогава ще си имам тренировка, да видите какво представлява, когато съм на по-високо бем. Те ще малко се върнем направо на той, което ще едем ни. Тъй, че... Да, имаш ли да кажеш? Не, смазахме се. Смазахме се. Канала на Марто и Инстаграм ще е долу под дескрипшена на този клип. Така че, subscribe,
гледайте момчето, много е як. И е как мен, изме един набор. И сме рядко срещани, сме рядко срещани индивиди. Добре, връщаме се после. Това е моето, имам 60 грама гриз с една доза протеин. Марто е на... Ориз на око и месо на око. Ориз на око и месо на око. Разликата... Работа е там, че той не се състезава, той го прави цяло за себе си. И изглежда много по-добре от много състезатели в България. Има нещо верно. Аз мога да го потвърда това нещо. И... Всичко прави на усет. Някак мен да тегли грамажи и всичко да е такова. При него всичко е нужно. Както се усета, така ям, както ми се яде, така ям, ням, когато ми се яде, когато ми се яде, И другото е, че много чифове вкарва, джънкове им действат много добре на него. Не се притесня. Я кажи, кой си ял преди два дена? Повека, 4 круасана, 2 пакета с солети, 2 бейкроуса, 3 вафли чудо, 2 меденки, 3 хелчета беха. Още кой имаше? О, аз още ядох. Два китката и ядох. Три сладоледа. На следващия ден залепна. Да. Мислях си, че съм ще задържа вода и ще стана на прасе и на нищо подобно. Следващия ден изграждах още по-добре. Метаболизъм. Не всеки мога ги прави тези неща. Специално той си разучил тялото, че може да се позволи да прави тия чийтове. Не винаги. Не винаги, да. В смисъл, може би за да направя такъв чит, трябва да си го заслужа известно време. Мисъл, не са така чак безразборни. Време на време ги преценявам, когато мога да си го позволя. Понякога го правя, когато не мога да си позволя и си бера последствията след това. Ама да така. Кардиото, колкото е нужно, голямо. Всеки ден, почти всеки ден по 40 минути. Аз не мога. Меша ми гръмна от краката. Те и на мене ми дробват. Те си ти мога самият хора. Мислях ми понеделник да тренираме, аз имам да тренирам крака понеделник, но викам понеделник и ни крака да направим. Добре ли си? Не. Няма шанс. Боли ден съм ги тренирал. И съм и в пуско на треската на лека фигуранен цело. Днеска съм правил кардио 40 минути на колелото. Утре с моите ще правим преход някъде по чукарите, по поле яха ще ходим. И в понеделник, ако трябва да правя крака, направо и то с тебе ми трябва. Ако там си ги правя, мога да претупам нека си. Но с тебе няма как да знаме. Ако ще ги правим, даже няма да снимем, защото просто краката с крака е там малко по... Няма шанс, не мога да просто да снимем и да правим крака. Да хората да станем по-мъцена тренировка. Ама днес съм горе-долу доволен от тренировката. Добре сте, добре сте. Ама, както казах, нали, какво е... Тегало е да снимаш и да тренираш както трябва. Не искам сега да се видим, не сме се виждали. Да се повахам малко. Трудно е да се считаеш тези неща. Точно това си го говорихме преди малко с теб и на мене ми е тегло, когато започнах да правя YouTube, някой път го правя малко на сила. Защото ми се ще да си снимам, да си поглеждам, да си правя тренировка, какво ми се налага да снимам. Да. Да сложиш камерата тук, какво добре ли ти е дала и ти докато се замокваш да снимаш, да спуснеш някой път. Твърде много починеш, защото замина цялата тренировка. Някой да се отвори и стане. Гарасия, все да е. Това хапва ми и после не знам какво правя. Имам да правя кардио днес по също. Чепта. Аз не съм правил кардио. Трябва да правя кардио днес. Аз те не си почивал, бе. Ето, да хапвам малко, да. И си имам по-късно с вас. Така. След като хапнахме с Марто, поговорихме си. Аз тръгнах и сега отивам до залата на тренировка, да бъде и него. Имам да правя кардио вечерта. В момента съм си взял храненето, което трябва да направя един час след като съм изял след тренировъчното ми хранене, което е ориз и месо, в тази кутия. И сега ще отида да видя треньора ми, какво прави в неговия фитнес. След което трябва да се храня още веднъж и после да отида на кардио.
Демек, в момента часът е 5 без 10. На кардио ще отида, може би, в 8 вечерта. Така го виждам. 9, може би. Много съм уморен. И сега ще се почина малко. Буквално съм адски изморен в момента. Пия Монстър. Часът е 6 без 15. И след малко трябва да направя 30 минути кардио. Но ми се затварят ушите и много ми се заспа. Но ще изпия Монстъра и около 6 часа трябва да започна с кардиото. Имам половин час, ще направя Стермастър, стъпала. И след това съм готов за деня с тренировките вече. Но не събира се умора и се усеща вече, че не събира умора след толкова време. Дефицит. Не съм пак кой знае колко дълго в дефицита, но определено идването в София, ангажиментите, постоянно да съм в движение, стрес, не събира се умора. Определено, като добавим тежките тренировки и отделно кардиото, да, в момента съм уморен, но и след кардиото ще бъда още по-зле. Но това ми е последната енергия за деня, последният стимулант за деня и след това приключвам. Днеска съм пил едно кафе, всъщност. Преди тренировката ми, преди силата тренировка с ефедрин. И сега пия този Монстър, който има около 300 мг кофеин, предполагам, някъде там, мисля, че беше. И да, трябва да приемам доста кофеин през деня, че да мога да оцеля на тренировките, които аз специално правя, защото са много тежки. И с кардиото се измъчвам още повече. Приспивам си го и ще се върна след като приключа с кардиото, тогава ще си направя хранене номер 4. Точно с кардиото, 30 минути е цицинка малко. Тя е къс. Те са прекарли. Готови сме за дня. Току-що се прибрах от кардиото. Вече съм прибит от всякъде. Часът е едва 7. Реално в момента имам да изям още 3 хранения. Което означава, че ще легна отново към 2-3 часа сутринта. Но имам и още работа. Първо имам да обработя този клип, имам малко работа с онлайн клиентите ми и отделно може да излезе някой ангажимент за излизане. Така че мисля да приключа този клип тук. Само ще ви покажа какво ще ми е храненето. Ориз и месо. Нищо ново. Естествено. Това ще ми е храненето и... Да. Идеята на клипа не беше и full day да бъде така in life, а беше просто идеята е тренировка с Марто, която мисля, че се получи много добре. И сега е време наистина да се почина, понеже съм смачкан наистина и ми трябва малко почивка. Благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете палец нагоре, споделете с приятели и коментирайте, понеже така засилвате алгоритъма на YouTube и YouTube ще може да ми рекомендва видеята на хора, които не са запознати с моя канал. Благодаря отново за гледането и ще се видим скоро отново.